И здравейте, хора! Днеска с Shadow Hex ще направим Build Battle. Ето ти интро. Здравейте, аз съм Shadow Hex, мен е монстъра и добре дошли в първият клип за тази година. И честита нова година на всички! Айди от мен, честита нова година, за нова години да се кефите на новата 2021. Дано е по-добра от старата. Също така искам да пожелая честит имен ден на всички Адаши и Адашки. Също така искам да ви кажа, че днес в 20.00 ще бъде и първият стрим за тази година, така че може да дойдете и да клирате, а сега ви оставям с видеото. И така, какво ще правим? Хамбургер? Вау! Okay. Давай, прави го рак бургера. Аз SpongeBob да го направя седна го или? Аз се нямам си представа, както решиш. Аз си правя бургер. Не ми пука за SpongeBob. Така. Няма ли да е по-яко да го направим, да го държи този бургер? Как ще го направим? Да го държи? Еми... Какво каза? Ще направим SpongeBob-а да държи бургера. Ама аз SpongeBob-а го правя нагоре. Бе, тук на земята ще го лепнем, бургера от земята ще го яде. Така? Аз съм олигофрен, какво направих? Това чак сега ли го разбра? Направи го, бе! Направи го като мида! Хайде! То точно така няма време. А. Чи. Не, това е много зелено. Това не е като... Това вече е много. Джобчетата. Така. Монстър е, как върви? Правя му течащо сиренце. Трябва ми помогнеш за обувките на SpongeBob-ито. Чай, че на тоя главата му е 10 метра, човек. Той им чуш, че тялото му е само глава. Еми, то е само глава. Ах ти гъба гадна. Гъба? Е, гъба е! А, да, гъба за миене. Ох, майко. Чакай, да... Е, брат, не гледам SpongeBob, съжалявам. Аз го гледах като малък. А, не, аз... И сега бих го гледал. Никога не бих го гледал, това ужасно е. Това е едно от най-мразните детски някои. SpongeBob квадратни гащи, SpongeBob квадратни гащи. Монстъра на странни гащи, монстъра на странни гащи. А реши, че сега коментарите ще се помисли с това. Хора, ще му спамите ли на монстъра? Не, дей, защото някой прозрач ще го види и ще се стресне. Трябва да му дигна главата с още едно обаче. Е, виж какъв хубав чудесен бургер направи. Предполагам. И се надявам. Снежно-бели зъби. А така разтичаш се бургер. Вкусно. Разтичаш се бургер. Някакви украски да му сложа. Така? Имам идея. Монстъре, трябва ми хелп, ръцете! Ей сега. Бързо! Ей сега, чакай, само да направя това детайл. А то всъщност и така ще стане. Окей? Монстъре! Да. Ето ме бе, себе. Учите какъв цвят са му! Май сини. Така, да, сини са. Добре. Монстър е. Окей, ето. Само последно нещо, ето. Така, последно. Това. Готово. Кажи сега как да ти помогна. С краката. Краката трябва да му направиш. Краката? Обувките. Дали какви са му?
Откъде да знам какви са? Не мисля, че имам някакъв спомен от тях, така че ако ги се сипя... Чакай... Ако ги се сипя... Аз опитвам да не създам ръцете. Не мога да намеря кафял цвят за тях. Ето това. Бре, май така са окей да... Съжалявам, ако пушките не са хубави, Васе, не мога да ги напавам. Стой. Такива дебели обувки ли искаш? Еми, по-добре дебели. Не, напред не! Аз също давай. Е, така перфектно. Да, да. Виж, супер. Давай, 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 напряги тъй. Така, готово. Да, е, GG. Рак бургера. Те мисля, че трябва да... Виж, е така да направим. Това какво е, защо? Това е отвратително. Не, не, отвратително е. Гъби, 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 гъби. Дупки, седно. Някакъв друг цвят. Ай, да се това материал спонч. Направи му петна, петна. Стой малко, бе, стой малко, друго се опитам да направя, бе. Какво? Да ти сложа. Шибам салам по бургера. Бе, бекон, а как, няма бекон по бургера. Нека има. Ами това по-скоро прилича на човекояден бургер. Това си е лайно. Лайна... рак. Рак. Чиха. Само че без рак бургери. Репорт. Репорт. Уоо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 о
спечели. Човекобургер! Само че бургер е отвратителен. Няма нищо. Ето го! Ай виж, моя бургер с беконови парченца, всичко. Що си му заврял гъби в ушите? Да има уши. Добре. А този е кух отвътре. Това спонж боб ли е? Да. Това жена ще хвърля нещо. Бургер от пясък. Не знам кой нормален би го изял. Усещам трето място според мен. Усещам четвърто. Ей, монстър е, да ти имам предчувствието. Второ! С колко точки? Ехе, този доста ни е бил. Ама... Тука размера му спечели това. И защо беше от дърво? А втората тема... Пеперуди пайп. Дай на пайм канализация и да се кефиш. Знаеш какво? Правим Супер Марио! И ще направим уния зелените тръби, само че пиксел арт е тука на стената. Не точно пиксел арт, 3D пиксел арт. Окей. Взимам си за очертаването черното. Така. Ти ще направиш Супер Марио, защото аз Супер Марио също не го харесвам. Стой! Ще използваме това... Не, ох. Кой искаш от мен да направя? Виж, от тебе искам да направиш Мариото. А, духай ми го. Така. Ей, няма да правя Марио. Айде бе, човек! Не мога, аз не знам как изглежда. Добре, прави пайповете тогава. Направи един или два пайпа. Не ги прави много високи. Така... А, не тук. Мале, време е за спам. Ай. И втората ще направя по-висока. Добре, изтървах няколко. Няма значение. Аре де. Бъгва ми! Ще те поможе на ти бъдва. Мале, не мога да цъкам чак толкова бързо, че да ги запълвам на пълна газ, ама нищо. Постарах се. Така... И още една линия. Готово ми са ти пайповете. Това, ако трябваше ти да го запълваш... Ще направя една си гъпката, знам как се прави гъпката. Добре, добре, направи я. А, само ми трябва беличко някъде да намеря. Чай го видя как изглеждаше тоя Супер Марио. Така, окей, горе-долу го видях. Ами бе, чисто бяло няма никъде, да фък? Имаш сняг. Монстър има само един проблем, мисля, че ще се наложи да си преместиш единия пайп. Добре, ще го преместим тук. Нямам никаква представа.
така. Чай сега обувката да я направи еднаква. Да, един пайп, ако може само да го мръднеш малко по-напред. Този зелен малко. Този първия, да. Малко по-натам да го мръднеш, за да не е толкова близо. Тук добре ли ти е? Чакай. Още един път ще го мръдна натам просто. Ето така. Да. Окей. Така. Мисля, че е окей за момента. Трябва ми бяло за кожа. Абе, тук що не съм сложил това. Така, това за ръка. Пещеризон, ето така. Ето бе, горе-долу придобива някаква форма. Тук да му направя и другата ръка. По същия начин ще я направя. Едно към едно стана. Оп. Добре! Бомба е! И сега най-трудната част, главата му. Се ще направя, нали имаш земи, дед може да прескачаш част от терена. Терена, нали имаш такова? Да, имаше нещо. Ти човек, стой. Човеци. Аз обаче си мисля устата да му направим по друг начин или очите. Така... кафяво за коса. Шапка трябва да му направя. Монстре! Очите, окей ли са му? Може да сложим ето така, примерно. А! Така е много по-яко. Добре, да, така е много по-яко. Чакай, шапката е най-лесна. Споко. Не, така е добре. Чакай. Или пък може още един ред да му направим. Да. Прекрасно е! Ако можеш един фон да му сложим... Нали? Ама... нищо. И шипчетата. Кое? Аха, да. Много яко го направихме. Аз съм изключително доволен. И сега хората, ако не знаят, че това е пайп, направо ще се самоубия. Моля? Пайп? Пайп? Той май не знае какво е пайп. Кво изобщо това има с траба? Той е написал грешко пайп в търсачката и му е излязла някаква вид барачка. Ето ти! Траба! Отново същата, само че само това са го правили 5 минути или 7. Не знам, според мен е лесно си спечелихме първо място. Охо! Супер Марио! Само че нашия е по-як, ей! Ето го! Я да видим. Не знам. Така. Имаме супер пуп. Някой ни написа good job. Браво, бе! И то пиче мастър, така че доста е цъкал явно. Ей, това е отново от Супер Марио. Ето как изглеждат гъбите. Това е... пайп за чешма. Чакам си първото място. О, това са онези, дето изидат светята мая, ако го беше направил това. Я? О, монстър е GG. Не е честно. GG. Мухловка. Още едно. Майко! Легендари! Монстър е GG. Разбира се, трети. Втори или трети. Тия пичове направо са се разбили. Добре, поне сме със сигурност трети и се справихме много добре, така че никога не и сега изведнъж още по-хубаво нещо. А, гигантски дори да пиши че ли да ни дава третото място и да приключваме? Нали? Може ли сме четвърти между другото? Ауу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  Айде, трети сме. 255, брат. Вау. Реално постройката им не е толкова впечатляваща. Су, направили са една цепка с един огромен пайп. Другото беше по-яко. Да, това първото, което го видяхме, беше по-яко, защото детайлите му бяха по-яки. Ама живи и здрави. Ами хора, до тук ще приключваме с първият клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!